Какво гледа ицето, човече? Бати кенефа е то. Кай, вижте хората каква антена има. What the hell? Добро утро, хора. Току-що станах. Да, постригал съм се. Не знам дали е по-добре, но реших да го направя. Оправяме се, закусваме и отиваме да отваряме лодките, че ни чака дълъг ден. Това е закуската. Яйца, беконче, моцарела, каперсинка, ропам се и мед с чечи. Хапнахме и след тъкмо се оправяме. Ето го багажа. Сваляме в колата и тръгваме. Не мога повярвам какво гледа. Не мога повярвам какво гледа ицето, човече. И така пътуваме. Така пътуваме за Кърджали. Ето го ицето, който поправя лодките. Другарката. Това са всичките лодки. 12 лодки са общо. Ето тази, която е на България, е моята лодка. Пише Киров. И потегляме. Ето го треньора кара. Това е пътя. Охо, я сте чук какви неща си е взел. Я, гледай какво става тук. Мезенца, водички. На лагер отиваме, бе, Стефчо. Саше, бърз чек на храната, какво си взел? Гюзлеменца, братле. Ама ела да видиш другото, какво съм взел. Идвам. Водичка. И ти няма. Водичка на доброто. Млекце. Хевърка, вафличка и маймунски пишки. Добре. Леле, бранзак. Какъв тук ще става? Как е, бранзаче? Чук да стана влогър. Вече съм влогър. Еба ти хубави пъти, гледай. Вижте какъв хубав път има. Стига ми цъкал, бе. Не, брат, това не го Що ми пипаш кръка, бе? Ще снимаш, ще кажеш, че бах ти хуя пъда. Ето ни отбора, тук що пристигнахме. Това е язовирчето, в което ще гребеме. Голямо е много. Таньора вика, че има ръкави по 10 км. 5. Голямо е доста. Ето ги всички. Май ще спиме ето тук. Ресторан ще изглежда много хубаво. Има гледки към езерото, всичко. Отгоре има една голяма лодка. Да, ето ги масите. Това хубава гледка се открива. Лещичка имаме. Вече се настаняваме. Аз съм в една стая с Сашето. И сега ще ви разведем малко и стаята. Това е стаята. Изглежда, честно казано, прилично. Ето го Валю. Шкафчето, само че нещо не го виждам. Малко е малко шкафчето. Банята голяма, хубава. И това е хангара. Доста голям хангар, между другото. Има само каякарски лодки. Голям, широк хангар. Ето го. Ето Сашто там се опитва да заключи. Това е нашата стая. А това е полянката. Тук надолу има стълби за пристана. От тук ще излизат лодките. Ето Сашто подрежда там. Аз съм си легнал като цар. Ставаме. Чакай, дай да покажем на хората най-доброто мезе, братле. Гледай, това е верно най-доброто. Най-доброто. А така. Това си вземал целия хладилник, я гледай какво става. Не! Данче, чедърче, глупостите. Саша. Я дай малко. И как си върти газета? Крама, няма. Как се чува, как ходят? Знаеш как мога да е ритна? Тук що се оправих за тренировка, ето го багажа и след тренировката трябва да си го подреда, да си го оправя. Ето го сега ще влиза. Отиваме да направим сила, връщаме се, оправяме багажа и така. Това е фитнесчето, в което тренираме. Доста голямо, доста ми харесва. Хубаво, широко, обемно. Има бая неща. Точно като за нас. Ето я дай бе, братле. Какво? Здравейте, след вечеря тръгваме за магазина. Здравейте, аз всички. Добре. Ето, приятели, сега свършихме тренировка. Както мога да видите, национална отбор на България в момента разтяга бой с сянка. Свършихме. Направихме 3 серии кръгова тренировка с упражнения. Да, това съм аз. Не мога да се позная. Това съм, бе. За YouTube, брат. Кире, прекаляваш. Направо ми се чисто нов след баня и на вечеря. Каминката е запалена.
Я пак по? Карат ми се, че инфлуенсвам. И сега ще хапнем. Седнахме да хапнем. Ето тук с вечера на Киров, в България. И това, което ми прави впечатление е, че вече много почнаха да рекламират казино. Почвам. Тук сме се събрали с партньорките, отиваме малко да напазаруваме разни работи до Lidl или до Kaufland, сега ще разбереме. Марионката се настроя току-що. Здравейте, стабилардици! Искам да ви покажа какъв фонтан има тук. Тук се носи в Дубай, бе, брат, какво става? Дубай няма била. Влизаме в Kaufland малко да напазаруваме, да си вземем някакви неща за лагера, да ни е по-приятен. Вода, нещо за хапване, сладичко, галчите работи. Сега ще видим. Сега си малко с лугаджията, бе. Колко много неща сме взели. Давайте пликваме. Ето пликче, братле. Леле, толкова много багаж. Калника направо скоро ще опре. Скоро ще опре в гумата. Толкова много неща. Помнете колко много неща. Така, вижте хората, каква антена има. Толкова антена има, бате. То целият му сигнал идва в колата, брат. Майко мила. То лови 6G. 6G, брат. Ба, тук съм си сам в колата. Бати кенефа е това. Нищо не става. Ето така, хора, е крайният резултат на стаята. Оправихме я, така че да ни е удобно. Подредили сме си дрехите, нещата, куфарите, гардероба и така. Само предвидим. Програма си за лягане. И давам чече, стане късно. И така. Хора, вече си лягам. Стана малко свободно време, което мисля да го инвестирам в малко четене на книга. Книгата на Дейвид Гойнс не може да ме нарани. Стана около 20 минути преди да си легнем и ще почита малко и лягаме. 2 hours later. Оставаме книгата и лягаме да спим. Благодаря, че останахте до края на това видео. Това беше всичко за днес. Беше един доста хубав ден. Хареса ми, беше много забавно, направихме много неща. Дойдохме най-вече на лагер и от утре вече започваме сериозната подготовка.